Здравейте отново, приятели! Ето и в третия ден, в който ще продължим с нашия експеримент. Както видяхме от предните дни, трихме билетчета, заложихме някои позиции. Днес съм приготвил нов билет. Отново е за 5 лева. Вчера изтрихме един, който е от 2 и един, който е от 3. Отново да направи себестоеност около 5 лева. Така, този билет, ето какъв съм избрал. Тиражът на билета е 11 милиона. Отново, може да се види тук. Започвам първо традиционно с тренето на билетчето. Ще го направя отново по начин, по който така да се вижда от вас. Между другото, това, което ми направи интересно впечатление, когато ходих да купувам билетчета в будката, в която е близо до офиса ми, в която съм избрал съответно да купувам тези билетчета. Преди мен имаше около 4-5 човека на опашка и никой от тях не си купи нищо друго, освен билетчета за триене, което само по себе си. Нали, някак си разчитах, че някой поне кафе ще си вземе или нещо такова, или вестник, може би, тъй като това си е така обикновен реп за вестници, за кафе и за всеки такива неща, е, уви, хората приемат билетчета. И лично според мен това е изключително абсурдно. Въпреки всичко явно вълната е такава. С целта на този експеримент, в крайна сметка искам да докажа каква иллюзия се намират повечето хора и колко по-ценно е всъщност да прочетете една книга и каква добавена стойност ще ви даде това нещо, отколкото да разчитате на подобен тип манипулации. Така, мисля, че приключихме. Този беше някакъв от по-големичките определено. Я да видим сега какво се случва. А, 46, 36, 14, 38, 12. Я да видим сега 46. 36. Да, има 38 участие в тиви жреби. Отново това, което става ясно е всъщност, че билета не печели никакво финансово изражение. Добре. Сега да се върнем отново към платформата. Както виждате, и първият и вторият ден аз заложих на позиция за надолу при евро-долар, съответно нали, за по-силен долар. Отново продължавам да следвам тази идея. Отново като непрофесионалист разчитам всякакъв вид данни на графиката, на това, което говорят и новините. Това, което е важно да кажа, че нали, нямам някакви професионални анализи, които да следвам. Наясно съм с вълнова теория и така нататък, но въпреки това при мен нещата опират по-скоро нали, на чисто психологически фактори на пазара. Гледам предимно 4-часова и 1-часова графика. Тенденцията, която аз заварвам отново е дългосрочна. Заложил съм вече две позиции. Честно казано, не ми се иска да натоварвам допълнително на тази позиция, така че ще оставя позициите на този етап. Днес няма да взема нова позиция, но няма и да затворя нито една от тези две позиции. Смятам, че не само утре, но и до края на другата седмица този тренд ще продължи. Това е изцяло мое мнение. Затова ще следвам тази идея. Това, което търся горе-долу от позицията ще е около 100 до 150 пипса и там вече ще преценя нали, да редуцирам двете заети позиции. Ако спрямо първата позиция достигна около 80 пипса, може би ще си помисля да допълня позицията отново в същата посока. Вярвам в тази идея, ще продължа с нея и ще продължавам да се информирам нещо, което правя всеки ден за пазарите, вместо да трия билетчета. Добре, благодаря ви. Ще се видим отново утре, да видим как продължаваме с тези позиции и да изтрием следващия билет. От този билет също
нямаме печалба на този етап. Благодаря ви. Всичко добро.